Така, сега ще си направим един експеримент. Това е пречиствателя на въздух. Има 6 единици. 6 частици засича във въздуха. Ще отворим. Да си проветрим стаята. Така. И да видим сега какво ще стане. Ето така. Отворихме си тераската. Оп! Добре. Нека да го включим на Sleep Mode, за да не си пречиства въздуха. Да видим все пак какво качество влиза. Добре. Страхотно. По намирисване на дървени въглища отвън. И така, някой път се стига до 200, 250 и до 300 единици. Ако го изчакаме, ще дигне поне до 100 и няколко. Задвижим малко въздуха тук насам. Е така, хоп, хайде. Я да видим. Апа. Добре. Интересното е, че влажността всъщност пада, което означава, че не засича влагата във въздуха и микрокапчиците, а си засича точно някакви прахови, някакви замърсители. Ето вече си минус 100. Ако го оставим, ще мине и доста повече. Влажността пада, единиците се увеличават. Затворим терасата. И да си го пуснем да си прочиства. Така. Това дишаме в София в момента. Въздуха ни е страхотен. Живеем в един от сравнително чистите квартали на София в полите на Витоша. Пречиствателя почна да се прочиства въздуха, но